Всеки от нас като дете е имал мечтаната професия. След като гледате това видео и вие ще се размечтаете. Защото това са нашите. Топ 10 най-яки професии на света. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG. И ако не харесвате работата си, или още не знаете какво искате да работите, ето ви някой от най-яките идеи. Ей, сега се мятаме към класацията, но първо ставете един лайк, абонирайте се като ударите чана, а долу в описанието е линка към Sunday Habit, нашата книга и нашия мърч. А за да разберете малко повече за този нов мърч, останете до края. А сега, приятно гледане! Номер 10. Хакер под наем. Ако си падате по Dark Web и Deep Web, гледайте. Какво ще кажете да работите на свръхмощен компютър и да ви плащат, за да се ровите в тъмните кътчета на интернет? Точно това правят така наречените етични хакери. Те са наемани от големи компании, за да следят за опасности в интернет и да са винаги една крачка пред злите хакери. Работата на етичния хакер е да пази компанията от вируси и да следи за кражба на информация, която може да струва милиони. Нап. Често пъти етичните хакери са бивши престъпни хакери, които са влезли в правия път или просто са им предложили много пари. Защото е по-добре да изкарваш между 70 и 110 хиляди долара годишно, отколкото да влезеш в затвора, нали? Номер 9. Дисни фантазьор. Това може би е мечтата на всяко дете. И не само дете. Представете си да ви плащат, за да гледате филмчета на Дисни и след това да измисляте атракциите в Дисниленд. Звучи като фантазия, но това е абсолютно реална професия. Така наречените Дисни фантазиори са хората, които стоят зад всички атракции в най-известният луна парк на света. Тяхната работа е да пускат фантазията си на воля и да измислят скоростни влакчета и въртележки, декори, шоута с Дисни герои и дори да обзавеждат хотелските стаи в Дисни Уърлд. Естествено, кандидатите са хиляди, затова за да бъдете един от 150-те Дисни фантазиори, ви трябва добро образование и упоритост. И най-важното – въображение. И то какво? Но ако успеете, ви чака заплата от средно 88 000 долара годишно. И докато сме все още на темата Луна паркове... Номер 8. Леголенд дизайнер. Не знам дали на света има човек, който поне веднъж в живота си да не си играл с лего. Аз. Никога. Да. Никога не си сглобила две блокчета едно в друго. Еми сега последно само покрай да имам плана, ама това дуплото дето е. Ти не си имала детство. За разлика от Християна обаче има хора, които са пристрастени към малките пластмасови блокчета. Е, за тези от вас, които не могат без тях, имаме перфектната професия. Дизайнер в Леголенд. Работата обаче не е проста. Тя се състои в това да изграждате гигантски фигури от лего, а понякога дори къщи и цели замъци. И то замъци, в които ще влизат хора. Т.е. трябва да са безопасни. Иначе казвам, една диплома по архитектура и завидни инженерни познания няма да са ви излишни. Заплатата се пази в тайна, но се смята, че е някъде между 55 и 85 хиляди долара годишно. Не зле, си играеш лего за толкова пари. Но има и две други важни изисквания, за да си леголен дизайнер. Първо, не стъпвай бос върху малките лего блокчета. Много боли. И второ, никога не бива да порастваш вътрешно. Да си дете е яко... Дори да си 33 годишно дете. Номер 7. Food blogger. Ако не е в Instagram, значи не сте го яли. Много от нас са пристрастени към социалните мрежи и много от нас обичат вкусна храна. Аз. Към второто. Да. Е, като комбинираш двете неща, се получава професията food blogger или food vlogger. Професията общо взето се състои в това да ходиш на яки ресторанти, да ядеш яка храна и да й правиш снимки или видеа. Как се справят, не знам, с толкова с работа. Най-големият риск в тази професия е да попаднеш на гадно блюдо, а най-успешните фуд блогъри взимат средно по 90 000 долара месечно. Ама разходите им поети ли са? Все пак, това ядене. А как да пробием в тази професия? Това е абсолютна мистерия дори и за самите блогъри. Много от тях не могат да си обяснят как точно ме потръгнало, също както ние не можем да си обясним как за 2 години и половина вече сме над 420 000. Благодарим ви!
И искрено ви пожелаваме професия дори по-яка от фудблогъра, като например... Номер 6. Travel blogger. Това е същото като фудблогър плюс околосветски пътешествия. Ако обичате да пътувате по света, да се срещате с нови хора, да снимате красиви пейзажи и да взимате яки пари, помислете за професията travel blogger. Или влогър. Или влогър. Как става номерът? Правите си блог, инстаграм профил или ютуб канал, в който пътувате по света и разказвате на феновете си за това, което виждате. Трупате все повече и повече последователи и един ден някоя туристическа компания се свързва с вас и ви казва: Ей, много си готин, искаш ли да пътуваш по света с някоя наша екскурзия, ние ще ти поемем всичко и след това да разкажеш на феновете си. А да, между другото получаваш и джобни около $100 на ден. Окей? Вие се съгласявате, тръгвате на екскурзията и после разказвате на последователите си. А хората ви плащат за това. Ако звучи като мечта, така е. Това е мечтата на нашия братски канал Ние, нашите и кучето. Ако искате да им помогнете да сбъднат тази мечта, абонирайте се за техния канал. Няма да съжалявате, много са яки. Номер 5. Ловец на глави. Тук нещата стават малко по-сериозни. Ако си падате по екшън и оръжия, тази професия е за вас, но не и за мен. Все пак професията ловец на глави е една от най-опасните, но и най-интересни професии на света. Тя води началото си още от каубоите и Дивия Запад, когато въоръжени специалисти са издирвали престъпници и са ги залавяли и дори убивали. Срещу пари. Срещу пари. Е, то кой го прави за фън? Всъщност има и такива. Така нареченото жив или мъртъв. В днешно време работата не е толкова кървава, но пък е също толкова опасна. Съвременният ловец на глави търси избягали престъпници, залавя ги и ги предава на полицията срещу заплащане. Ловците на глави използват дронове, топлинни сензори, подслушвателни устройства и оръжия, но само за самозащита. И ако тази професия е прекалено екстремна за вас, винаги може да опитате нещо по-приятно. Например... Номер 4. Сладоледен гуру. Точно това, което си мислите е, че и отгоре. Работата на сладоледения гуру е много тежка. Освен да яде по цял ден най-различни вкусове сладолед, той трябва да се храни в много скъпи ресторанти, за да е в крак с модните трендове в кулинарията и да пътува до екзотични дестинации. Горкичкият... Днеска много работа, човек. Просто, братче, днеска скъсах се. Наистина, това е същността на професията сладоледен гуру. Има и негативни страни. Има писане на много доклади, рецепти, препоръки. Освен това, всеки сладоледен гуру задължително качва 10 килца отгоре, но пък взима по $77,000 годишно, с които спокойно може да си назначиш диетолог. А сега искам да отделя няколко секунди, за да благодаря лично на сладоледения гуру, който измислил комбинацията ванилия и ягода. Жив и здрав да си! А на вас кой ви е любимия вкус или комбинация от вкусове? Пишете им долу в коментарите. На тебе? Малина. Това не ще е певица. Номер 3. Каскадьор. Екшън, кинозвезди, филми и слава. И пари на всичкото отгоре. Всичко това ще имате, ако изберете професията професионален каскадьор. Каскадьорите са хората, без които практически екшън филми няма. Всички тези сцени, в които главният герой скача от хеликоптера в колата и потегна, след това тя се взривява и избухва, не са снимани от актьорите. Е, естествено има изключения, но те са рядкост, като Харисън Форд, например, който сам снима своите каскади. Но ако вие искате да бъдете професионален каскадьор, ще ви трябват неща като мускули, умения да боравите с оръжия от нож до базука, завидни акробатични способности и доста смелост. Иначе, едни от най-добрите каскадьори в света са българските. И те са участвали в продукции като Game of Thrones. Да не говорим за непобедимите 1, 2, 3, новия Рамбо и какво ли още не. А на вас кой ви е любимият екшън филм? Пишете ни долу в коментарите. На мен смъртоносно оръжие. Аз не си падам по екшъните. Сори. Номер 2. Аниматор в Pixar. За тези от вас, които за разлика от мен могат да рисуват, ето ви една мечта. Представете си офис, който е отворен 24 часа на денонощие, като вие сами си избирате работното време. Тоест може да ходите да работите в 2 през нощта, ако тогава ви удари музата. В офиса също така има безплатен пица-ресторант, стая за закуски, пак безплатни, йога-стая и таен бар, в
който се влиза през малка врата на сейф, която е на пода и през която можеш да влезеш само на 4 крака. Сега към това прибавете 30-тина награди Оскар, Златен глобус и Грами и ще получите централата на компанията за анимационни филми Pixar. Наистина звучи като мечта и затова за всяка една позиция в Pixar кандидатстват по, дръжте се, 45 000 души. Но това е нормално за компания, която е дала на света хитове, като Търсенето на Немо, Играта на играчките, Чудовища ООД, какво ли още не. Да, да работите там може би звучи като невъзможна мечта, но пък човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Аз все още си мечтая за Оскар. Номер 1. Тестер на игри. Да играеш игри и да не ти мрънкат на главата, че си несериозен или че само си губиш времето, е мечта за всеки. Вече сме говорили за професията професионален геймър, но има една, която е дори по-яка. Защото си първия, който ти пробва. Така е. Работата тестер на игри звучи като много фън и е много фън, но носи след себе си и доста отговорности. От вас зависи да кажете дали играта има бъгове и гличове, дали е достатъчно динамична, дали е или не е прекалено трудна и всичко останало. Тоест, ако има хора като мен, които много мразят в игрите да има OP неща, като например Star Power на Shelly, виновен за това е тестера на игри. И Supercell, естествено. Все пак. Въпреки всичко обаче, това се остава една от най-яките професии за мен, разбира се, след изборът на Бухлю. Професия ютубър. Нямаше как да минем без една от любимите ни професии, а именно нашата ютубъри. В последните 10 години YouTube от хоби се превърна в професия за много хора, в България това от близките 3-4 години, но все повече хора започват да се занимават с YouTube професионално и това да е нещото, което да ги издържа. А ако вие също искате да станете част от тази професия, можете да избирате между огромна гама от видеа. Гейминг, влогове, ревюта, скетчове, мейкъп видеа, класации и много други. Знаете, че на нас, освен класации, са ни любими и чаленджите. Точно за това, заедно с Sunday Habit, създадохме нашият нов лимитиран дизайн Challenge Mode On! Ако обичате да предизвиквате себе си, тази тениска е за вас. Можете да я носите преди важна среща, изпит, тест, тренировка в фитнеса или изобщо навсякъде, където сте готови да предизвикате себе си. On. Включих я. Обаче, тениските са лимитирани, но пък са светещи, както видяхте още в началото на видеото и ще можете да си ги поръчате само една седмица, естествено от Sunday Habit, линкът е долу в описанието. Така че предизвикайте себе си и си вземете по един Challenge Mode On! Това беше нашата яка класация. Ако и вие мечтаете за тези професии, оставете по един лайк и споделете в социалните мрежи. Ей тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате предишното ни видео. Тук може да гледате видеото в канала Studio Queens. А тук може да си купите от нашия лимитиран мърч, нашата книга и всичко останало. Аз съм Ивайло. Аз съм Християна. И не забравяйте. Яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.